В това видео ще ви запознаем с важността на таксономията и таксономичните наблюдения. Таксономията е в основата на всички природни науки. Без познаване на организмите, техните научни имена, ние не бихме могли да работиме с медицината, в екологията, в всички природозащитни дейности, генетиката. Това са тухлите, които изграждат реално всички природни науки. Таксономите са изчезващи в днешно време. Много се говори на тази тема. Молекулярните изследвания някак се успяха през последните 30-40 години да изместят класическите таксономи, морфолозите, анатомите от институтите, но сега се наблюдава много интересен друг процес. Хората осъзнаха колко е важно да има някой, който да може да разпознае цветето, змията, бръмбара в природата и да каже дали това е този или друг вид. И все повече става ясно, че съвременните науки трябва да работят ръка за ръка с класическите таксономи. Затова Природонаучния музей от край време създава една добра среда за развитие на класическата таксономия. Ние имаме много експерти, ентомолози, ихтиолози, орнитолози, хора, които познават основите на таксономията. По отношение на гражданската наука, това е нещо ново, което се появи пред последните 20 години, но набира все по-голяма скорост и е по-голяма важност. В Европа и не само в Европа, по цял свят се правят научни платформи, където любители могат да докладват своите наблюдения, своите научни изследвания. И се оказва, че всъщност те допринасят не по-малко за развитието на науката от учените. Така че изцяло подкрепяме такива инициативи и се надяваме България да има в скоро време такава научна платформа, професионална, в която любители да могат да съобщават за своите научни изследвания, своите наблюдения в природата.